Имало едно време две момичета, Ивона и Силвена. Те били най-добрите приятелки в цялото училище. Всеки ден вървели заедно, смеели се на най-малките неща и си споделяли всички тайни, от най-смешните до най-съкровените. Ивона била усмихната като слънце, винаги вярвала, че няма невъзможни неща. Силвена пък имала сърце, голямо като небето, добра, търпелива и винаги готова да помогне. Един ден обаче, училищният звънец донесъл новина. Разделили ги в различни класове. Ивона попаднала в А-клас. А Силвена в Б-клас. Първоначално им било трудно, липсвали си смехът, тайните, заедно прекараните междучасия, но тяхното приятелство било като вълшебна нишка, която не може да бъде скъсана. Всеки ден намирали начин да се видят, в коридора, в двора или дори с едно кратко здравей през прозореца. С времето всички разбрали, че истинското приятелство не се измерва с това колко често си заедно, а с това колко силно вярваш в другия, дори когато е далеч.